Ами ако човекът, паднал на тротуара пред къщата ти, не беше просто някакъв непознат без посока, а самият Исус Христос в човешка форма. Точно това щеше да открие един забравен квартал в Пловдив, България. Декемврийският вятър прорязваше улиците на квартал Кършияка с ярост, която изглеждаше древна. Фасадите на сивите сгради, износени от времето и безразличието, едва задържаха студа, който идваше от север. Тротуарите бяха празни, прозорците затворени. Сякаш самата зима беше наложила тишина на животите, които съществуваха там. Беше обикновена нощ от тези, в които нищо не изглежда да се случва. Уличните лампи трептяха, някои вече угаснали, а парата се издигаше на кратки облаци от устите на малкото минувачи, които бързаха между автобусните спирки. Никакъв звук, освен шумоленето на сухите листа и воя на вятъра, който се провираше между бетонните блокове. В кухнята на апартамент на втория етаж на сграда, износена от историята, Велина сгъваше покривка, която не беше използвана. Телевизорът, включен на нисък звук, излъчваше повторение на предаване за местната политика. Чиния със супа изтиваше на масата. Чай от лайка чакаше в чашата. Всичко беше същото като другите нощи. Всичко беше същото от години. Велина беше на 68 години и носеше със себе си онзи вид самота, която не идва от изолацията, а от отсъствието на тези, които са си отишли. Съпругът ти беше починал преди 2 десетилетия, жертва на инцидент на пътя между Пазарджик и Пловдив. Децата бяха поели по различни пътища. Дъщеря в Виена, син в София, другият изгубен в някакво неизпълнено обещание в Лондон. Обажданията идваха понякога. Парите за Коледа също. Но присъствието, това вече не се чуваше дори в сънищата. Тази нощ тя се опитваше да стопли ръцете си около чашата, когато чу нещо. Нисък звук, почти като шумолене, влачене, идващо от прозореца на хола. Първоначално си помисли, че е старият нагревател, който отново не работи. После си представи някоя котка, която рови в кофите за буклук. Но звукът продължаваше. Влачене, може би тяло. Сърцето й се сви. Инстинктивно тя дръпна шалчето върху раменете си и отиде до прозореца. Бавно премести завесата. Долу, облегнат на ръждясалата ограда на сградата, имаше някой. Велина задържа дъха си. Мъж, или по-скоро купчина човешка фигура, прегърбен, с колене свити, главата му клюмнала напред. Дългата и разрушена коса покриваше част от лицето. Краката му бяха боси. Дрехите, ако можеха да се нарекат така, бяха в дрипи, напоени скал и студ. За миг тя отстъпи назад. Страхът дойде първи. Скитник, може би наркоман, беглец. Никой нормален не би бил в такова състояние, но имаше нещо странно. Той не изглеждаше заплашителен, не се движеше, не чукаше на вратата, просто беше там, неподвижен, сякаш вече беше част от улицата. Велина слезе по стълбите, без да знае защо. Дори тя не разбираше какво движеше краката й в този момент. Може би беше инстинкт, може би беше спомен. Спомни си за съпруга си, за тялото му без живот на болничната носилка. Спомни си за малката си дъщеря с треска, за времената, когато грижата за някого беше естествено продължение на живота. Отвори предната врата колебливо. Жълтеникавата светлина от улицата едва осветяваше лицето на мъжа. Въпреки това, тя се приближи. Господине, гласът ти излезе треперещ, крехък. Добре ли сте? Имате ли нужда от помощ? Никакъв отговор, само звукът на вятъра, който духаше между блоковете. Тя се наведе с усилие, коленете й се оплакваха. Тялото му беше ледено. Гърдите му се издигаха и спускаха бавно. Сякаш дишането беше дълга и трудна задача. Лицето му, частично покрито с мръсна коса, носеше следи. Синини, дръскотини, невъзможно спокойствие. Не изглеждаше пиян, не изглеждаше насилствен. Изглеждаше разбит. Боже мой! Прошепна тя. Боже мой! Без да мисли, го обгърна през раменете. Той не се съпротивляваше. Беше слаб, по-лек, отколкото трябваше да бъде. Бавно го завлече до входа на сградата. Стълбите бяха предизвикателство. Съседите не чуха нищо, никой не излезе от апартаментите си. Никой не запали светлина. Тя го заведе до своята стая. Положи го на отцапания диван, който от години не беше приемал никого.
Покри краката му с стара завивка. Взе чаша вода, намокри устните му. Очите му се отвориха за миг. И тогава тя спря. Тези очи не бяха молещи, нито объркани, дори не изплашени, бяха там, пълни. Сякаш винаги са били там, сякаш я разпознаваха. Велина се почувства гола. Да го гледа беше като да си спомня нещо забравено отдавна. Нещо вътре в нея, не вяра, не сигурност, но нещо се раздвижи. Почти неволна молитва се изплъзна от устните й. Ето, каза тихо, натискайки чашата в ръцете му. Пий! Той пи бавно. Всяка глътка като свещен жест. Велина отстъпи няколко крачки, без да знае какво да прави. Кой беше този мъж? Скитник? Болен? Ветеран от войната? Или... Тя поклати глава, опитвайки се да прогони нелогични мисли. Но нещо в гърдите й се стягаше по странен начин. Нещо като почит. Или може би спомен. Не можете да останете навън. Студът убива. И хората също. Той не отговори. Просто затвори очи отново, сякаш диванът, стаята, този малък свят на тишина и грижа, му принадлежаха отдавна. Велина стоеше на прага на кухнята дълго време, просто наблюдавайки. Старият часовник на стената отбелязваше часовете, без тя да забележи. Всяко негово дишане изпълваше пространството по начин, който домът й не познаваше от десетилетия. За първи път от много години, преди да загаси светлината, тя прошепна молитва, която дори не знаеше, че помни цялата. И тази нощ, докато вятърът ревеше отвън, нещо свещено, или почти, беше прекрачило прага на вратата й. Часовникът на стената в стаята на Велина показваше 6:22, когато тя се отказа да се опитва да заспи. Прекара цялата нощ, седнала на стола в кухнята, с очи, вперени в сянката, разпростряла се върху дивана, сякаш мъжът можеше да се изпари всеки момент. Сякаш беше фрагмент от делириум, роден от студа или от носталгията. Но той продължаваше да е там, дишайки, неподвижен. Чайникът изсвири, както винаги, носейки кратко утешение. Ароматът на разтворимо кафе изпълни малкия апартамент, смесвайки се с миризмата на влажната завивка и спящото тяло на дивана. Тя се обърна с чашата в ръка и спря. Той беше буден, очите отворени, вперени в нея, не внезапно, не като човек, който се събужда уплашен, но с една спокойствие, която я обезоръжи. Тъмни очи, дълбоки, невъзможни за описание. В тях нямаше изискване, нито страх. Имаше нещо повече. Сякаш по някакъв начин той вече я познаваше. Сякаш вече знаеше за всяка неизказана молитва, за всяка болка, пазена в тишина. Тя се почувства нахлута. Не по насилствен начин, а сякаш светлина влизаше през забравен прозорец. Преглътна на сухо, опитвайки се да се съвземе. «Добро утро», каза тя с треперещ глас. «Спахте ли добре?» Той не отговори веднага. Само леко наклони глава, прост жест, но натоварен с нещо древно. Като че ли това «да» беше повече от учтивост. Като че ли беше благодарност. Тя се приближи, оставяйки чашата на масичката за кафе. Ето, топло е, не е истинско кафе, но това е, което имаме. Той взе чашата с две ръце, сякаш получаваше нещо ценно. Помириса течността преди да отпие. Малък жест, но имаше почит в това. Като че ли не беше просто кафе, а символ. Дар. Пиеше бавно, в мълчание. Когато свърши, прошепна нещо толкова тихо, че тя едва го чу. «Благодаря». Две срички, изречени сякаш са били чакани векове. Не като акт на учтивост, а като таинство. Велина седна на ръба на футйойла, без да знае какво да прави с ръцете си. «Вие не помните името си?» Той поклати глава. Нямаше тревога в жеста, нито объркване, само спокойно констатиране. «Нито откъде сте се», настоя тя. Още едно отрицание. Но очите му не издаваха загуба. Беше като че ли забравата беше умишлена. Като че ли липсата на отговори беше отговорът. Тя въздъхна, притискайки ръце към коленете си. Не мога да ви наричам господине през цялото време. Какво ще кажете за... Дейвид?» За първи път усмивка пробяга по устните му. Малка, почти незабележима, но истинска. Той повтори името, сякаш го вкусваше. Дейвид. И кимна, приемайки го. Велина усети как нещо се разпада в нея. Древна твърдост, страх заключен между ребрата.
Беше като че ли, като го назова, тя отвори врата, за чието съществуване дори не подозираше. Врата вътре в нея. През сутринта тя се занимаваше с малки задачи. Оправи възглавниците, смени чаршафите в празната стая, затопли супата от предишната вечеря. Той не говореше, само наблюдаваше. Но начинът, по който наблюдаваше, я притесняваше и в същото време я привличаше. Не гледаше с любопитство. Нито като някой, който съди. Гледаше като някой, който вижда. И виждането, там, изглеждаше, означаваше повече от гледане с очите. Беше като че ли той проникваше през пластове. Като че ли разбираше не само жестовете й, но и тишините, които ги обграждаха. На обяд тя сервира супата. Той ядеше бавно, сякаш всяка лъжица беше важна. Като че ли беше повече от храна. Като че ли беше памет, благодарност, присъствие. Тя забеляза жестовете му, ръцете му груби, но невероятно деликатни. Когато той разчупи парчето хляб, го направи с внимание, което я накара да потръпне. За миг тя имаше впечатлението, че той й предлага хляба, а не просто си сервира. Почувства тръпка. Погледна собствените си ръце. Никога не се беше чувствала толкова объркана от някой, който едва казваше дума. «Наистина ли сте гладен, Сибите?» попита тя. Той вдигна очи и за секунда тя имаше усещането, че въпросът не е за храна. Той не отговори. Просто продължи да яде. По-късно тя донесе леген с топла вода и чиста кърпа. Той не протестира. Изпъна краката си върху студения пот. Когато тя махна парцалите, които покриваха петите му, задържа вик. Раните бяха там, отворени, дълбоки, но вече различни от снощи. Някои вече бяха почти затворени. Кожата, където трябваше да е сурова, изглеждаше в процес на бързо заздравяване. Тя докосна влажната кърпа внимателно. Той не се оплака, не се помръдна. Само я погледна. И в този поглед имаше приемане. Не подчинение, не примирение, а един вид смирение, което рядко се вижда при живите. Смирение без огорчение. Това не е възможно, прошепна тя. Той само дишаше. Като че ли казваше, не е, но се случва. Тя седна на пода изтощена. Плътът се изплъзна от ръцете й. Светът сякаш застина. Там, в този обикновен апартамент на някаква сграда в Пловдив, Велина усещаше, че е пред нещо, което умът й не разбира, но душата й вече разпознава. Това, което чувстваше, вече не беше страх, нито състрадание. Беше една древна форма на почит. Онази, която не иска доказателства, онази, която може да се роди само от тишината. Тя го погледна още веднъж, с влажни очи, слаба глас. «Кой си ти?» Той не отговори. Но и не трябваше, защото в този момент тя не искаше отговор. Искаше само да продължи да гледа. А той просто беше там. Снегът дойде онази нощ, фин и дискретен, покривайки покривите на Пловдив с тънък слой бяло. Не беше обявен, нито очакван, спусна се като свещените неща понякога, без бързане, без шум, само присъствие. Велина беше първата, която забеляза. Отвори завесата на хола, докато още беше тъмно, и видя снежинките, залепени по парапета на балкона, сякаш бяха там, за да станат свидетели на някаква промяна. Навън улицата изглеждаше по-чиста, по-празна, по-спокойна. Давид спеше на дивана, покрит с кафявото одеяло, което тя винаги използваше в студените нощи. Дишането му беше спокойно и дори без да издава звук, обстановката около него изглеждаше жива. В кухнята Велина затопли малко баница, останала от предната вечер. Беше странно, помисли си тя, как рутината й сега включваше приготвянето на 2 порции. И още по-странно беше, че това не я притесняваше. Напротив, имаше някакъв вид мир в повторението на жестовете. Да сложи чайника на печката, да отдели 2 чаши, да сгъне кърпата. Всичко, което преди беше празно, сега сякаш имаше ехо. Тя не го чу да върви, но когато се върна в хола, той вече беше седнал. Гледаше през прозореца, наблюдавайки как снегът пада с почти детско внимание. «Студено е днес», каза тя, прекъсвайки тишината. Той не отговори. Само кимна, без да отклонява поглед. Тя се приближи с чинията в ръце и я постави на ниската масичка. Той наклони глава, благодарейки с минимален жест. Докато той ядеше, Велина седна на футьойла.
Не го наблюдаваше директно. Просто позволяваше на тишината между тях да диша. Беше различна тишина. Не същата, която години наред изпълваше дома й. Старата тишина беше тежка, като натрупан прах. Тази нова беше лека, почти светла. Сякаш имаше собствен ритъм, пулс. Сякаш казваше: няма нищо, което трябва да се каже сега. И все пак тя се хващаше, че го наблюдава. Начинът, по който той докосваше чинията внимателно. Как дъвчеше бавно, сякаш уважаваше всеки вкус, сякаш всяко парче хляб, колкото и просто да беше, беше дар. И тогава тя забеляза. Лампата на входа, която седмици наред трептеше, мигаше, сякаш щеше да изгасне, сега светеше стабилно. Никакви прекъсвания, никакво бръмчене. Тя сбърчи чело. Странно, промърмори. Тази лампа постоянно се разваляше. Вече смених фасунгата 2 пъти. Давид само се усмихна. Усмивка почти незабележима, като на някой, който не коментира, но знае. Тя се опита да игнорира. Отиде до радиатора в стаята. Докосна метала. Беше топъл, но по различен начин. Като че ли топлината беше по-дълбока, по-стабилна. През последните зими този уред се бореше да поддържа къщата топла. Днес изглеждаше различен. Велина се върна в кухнята. Изми чиниите, механични движения. Но умът й беше далеч. Едно сладко безпокойство започваше да расте в нея. Когато се върна в стаята, Дейвид беше станал. Стоеше до старата ваза с сухата роза, която тя пазеше, откакто съпругът й почина. Беше повече спомен, отколкото растение. Изсъхнали клони, мъртви листа и шепа в твърдена пръст. Не я беше поливала от седмици. Той докосваше вазата. Нищо особено, само върховете на пръстите върху керамиката. Това цвете умря отдавна, каза тя, кръстосвайки ръце. Не събрах смелост да го изхвърля. Дейвид я погледна и тогава, със спокойствието на човек, който знае точния момент за всичко, каза: не всичко, което изглежда мъртво, е спряло да живее. Понякога просто чака точния момент да разцъфти. Тя усети тръпка да се изкачва по гръбнака й. Не отговори, не знаеше как. Но онази нощ, когато затваряше завесите, забеляза нещо ново. Между сухите клони имаше пъпка. Малка, червена, жива. На следващия ден, когато се върна от пазара, Велина носеше покупките с трудност. Ръцете я боляха, раменете също. Тогава Дейвид се появи на вратата на сградата. Слезе бос по стълбите, сякаш покритият след под него засягаше. Взе торбите в мълчание и се качи с нея. Трябва да носиш обувки, скара му се. Може да се разболееш така. Той само се усмихна и тогава каза: студът не ме докосва там, където има топлина. Тя изсумтя, преструвайки се на раздразнена, но вътрешно усети как гърдите й се отварят малко повече. На третата вечер, докато приготвяше вечерята, си поряза пръста с ножа. Дълбоко порязване, което бързо прокърви. Изруга на старобългарски, взе кухненска кърпа, стисна силно. Болката пулсираше. Дейвид се изправи бавно. Приближи се, протегна ръка. Тя се поколеба, но очите му казваха: довери се. Тя протегна пръстите си. Той задържа ръката й между своите. Очите му се затвориха за секунда. Никаква молитва, никакъв театрален жест. Когато я пусна, кръвта беше спряла. Порезът беше почти затворен. Болката? Само странна, топла топлина на мястото на раната. Не е възможно. Прошепна, гледайки пръста си. Той не отговори. Върна се в стаята, сякаш нищо не се беше случило. Тя остана там пред плута трепереща. Една част искаше да избяга. Другата, по-дълбока, по-древна, искаше да коленичи. Но тя не се помръдна. Онази нощ седна пред прозореца, чаша чай в ръцете си. Дейвид четеше книга, взета назаем от рафта. Страниците се обръщаха бавно, с внимание. Никога не ми каза защо си тук, защо в моята къща. Дейвид вдигна очи и за миг изглеждаше, че цялата къща спира, за да слуша. Защото ти отвори вратата, това беше всичко. Но за Велина това беше всичко. Онази нощ, преди да изгаси светлината, тя отвори чекмеджето на скрина. Извади оттам дебела и прашна свещ, купена преди много години в православна църква в хълмовете на Бачково.
никога не беше запалена. Дори и в траур. Постави я на масата в стаята, запали я. Пламъкът трептеше меко. И с него нещо се запали и в нея. Изрече една Отче наш. Стих глас. Всяка дума трепереше, но нямаше значение. Дейвид продължаваше да седи на дивана с ръце кръстосани в скута, очите затворени, дишането спокойно, и в този обикновен апартамент, сред олющени стени и стари мебели, Велина беше сигурна в едно. Домът вече не беше същият. И тя също. Кварталът Каршияка не беше известен като гостоприемно място. Не беше жесток, нито насилствен, просто безразличен. Твърде много хора, тънки стени, неразказани истории. Стари сгради, залепени една до друга. Простори, опънати между балконите, тежки завеси, които скриваха повече от светлината. Там никой не се бъркаше в живота на другия, не от уважение, а от умора. Затова първите дни на Дейвид минаха незабелязано, но всичко, което е твърде странно, рано или късно започва да вдига шум, дори в тишина. Старият блок 32, където живееше Велина, беше свят сам по себе си. 4 етажа, 24 апартамента, стълбище, което миришеше на оцет и мухъл, и съседи, които знаеха всичко, без да питат нищо. Достатъчно беше някой да го види как мете тротуара бос в сутринта на вторник, за да започнат шушуканията. «Кой е този мъж?» попита Петър от 3-я етаж, докато палеше цигарата си на балкона. Изглежда като просяк, но... «Не мирише като такъв», отговори Иванка от приземния етаж, надничайки през процепа на завесата. «Живее ли с Велина? Онази странна вдовица? Може би е роднина, но никога не съм я виждала да приема гости». Съседите се въртяха около слухове, като планети около бледо слънце, а Дейвид, с неговите мълчания, дълбоки очи и спокойни жестове, беше затъмнение, необяснимо, неудобно. В бакалията на ъгъла темата изникна между домати и пластмасови торбички. «Видя ли какво направи с розата й?» коментира продавачката, докато теглеше картофи. Растението беше мъртво. Мъртво. А сега цъфти. В разгара на зимата. «Суеверие», отговори по-възрастен мъж. «Тези неща се случват само когато много искаме да вярваме. Ами лампата, която спря да мига, и отоплителят, а тя. Видя ли как Велина се държи различно, като че ли се е върнала от място, от което никога не се връщаме?» Никой не отговори, но очите казваха всичко. В края на същата седмица името му вече беше известно, без никога да е било представено. Дейвид. Просто име, което сякаш ехтеше в разговорите между полуотворени врати, в коридорите на пазара, в опашките на автобус 20. Но не се произнасяше с лекота. Имаше страх, да, и възхищение също. Децата спряха да играят в двора. Сега надничаха през прозорците. Едно от тях разказа на баба си, че странният мъж й се усмихнал в асансьора. Но не беше усмивка на възрастен, каза. Беше усмивка, която сякаш си спомняше кой съм. Бабата направи кръстен знак. В православната църква на няколко пресечки оттам, отец Георги слушаше слуховете с нарастващо неудобство. Беше на 50 и няколко години, с уморени очи и вяра, която устояваше повече от навик, отколкото от убеждение. Но нещо в разказите го притесняваше. Не самите истории, а начинът, по който се разказваха, сякаш този мъж заместваше нещо, което по право принадлежеше на църквата. В една студена неделя, след литургията, той беше заговорен от 2 енорияшки. «Отче, трябва да видите това. Тя има странник в дома си, мъж, когото никой не познава. И се случват неща. Какви неща? Неща, които не идват от Бога, или пък неща, които идват твърде много». Свещеникът пое дълбоко дъх, обеща да отиде. На следващия следобед, когато Георги се изкачи по стълбите на блок 32, усети тежестта на десетилетията върху гърба си, не знаеше какво да очаква. Може би шарлатанин, може би луд. Но намери само тишина. Велина го посрещна със същата смесица от почет и страх, която винаги е изпитвала към него. Но в очите й имаше нещо ново. Нещо, което не беше страх, нито молба. Нещо, което той не можеше да назове. «Отче», каза тя, отваряйки вратата. «Влезте». Давид седеше в креслото до прозореца.
В ръцете си държеше малък нож и парче светло дърво. Извайваше нещо с деликатност. Когато вдигна очи и погледна свещеника, Георги потрепери. В погледа му нямаше надменност, нито предизвикателство. Имаше присъствие. Просто така. А присъствието е нещо, което свещеникът не очакваше да усети извън стените на църквата. «Добър ден», каза Давид, кимайки с глава. Георги преглътна насухо, седна срещу него. «Чух за теб. Много говорят». «Думите пътуват по-бързо от любовта», каза Давид, връщайки се към дървото. Свещеникът се наведе напред. «Казваш малко, но хората се променят заради теб. Защо си тук?» Давид не вдигна очи. «Защото тя отвори вратата. И какво искаш?» «Да бъда, просто да бъда». Георги се почувства раздразнен, макар да не знаеше защо. «Вярваш ли в Бог?» попита той. Тогава Давид го погледна директно. Не се усмихна. Не мигна. «Аз го познавам». Беше като камък, хвърлен в дълбок кладенец. Свещеникът отстъпи, почти обиден. «Да познаваш не е да вярваш. Внимавай с гордостта, сине. Много секти са се родили така». Давид само кимна, без защита. И тогава промърмори. Понякога не е въпрос на вяра, а на спомняне. Тази нощ Георги се върна в енорията, без да каже дума. Седна на последната пейка в празната църква и остана там, гледайки към кръста, окачен над олтара. Лицето му, състарено от отговорностите, изглеждаше по-малко. Като че ли беше видял нещо, което не можеше да обясни, защото в дълбочина това, което най-много го смущаваше, не беше това, което човекът беше казал. Беше това, което беше усетил. Това присъствие, този мир. На следващия ден името на Давид отново се разнесе с по-голяма сила. Сега с разделени мнения. «Той е добър човек», казваха някои. «Чудо!» «Той е манипулатор», предупреждаваха други. «Нещо не е наред. Той не е от тук. Няма минало». «Нито бъдеще», казваше една по-горчива съседка. И докато целият квартал се разделяше между възхищение и подозрение, Велина за първи път от много години остави прозореца отворен. Не заради наблюдение, а заради надежда. Тя знаеше, тишината наоколо беше на път да бъде нарушена. Но това, което беше започнало там, в тази проста и забравена от всички къща, освен от един странник бос и мил, вече не можеше да бъде задържано. И вътре в нея един въпрос растеше тайно, като розова пъпка извън сезона. Защо сред всички места той избра точно това? Когато утрото дойде, кварталът се събуди без да знае, че вече се е променил. В блок 32 тишината беше същата, както винаги, но във въздуха имаше нещо, което дори гълъбите на площада не можаха да обяснят. Стъпките на жителите отекваха по различен начин по бетонните стълби. Звънецът на железарията се забавяше с половин секунда повече, за да звъни. Кучето на госпожа Тодорова, което лаеше всеки ден в 9 часа, замълча без причина. И в апартамента на Велина Дейвид дялкаше. Седнал до прозореца, където зимната светлина падаше меко върху изтъркания килим, той въртеше между пръстите си парче букова дървесина. Беше малко просто като онези, които се намират захвърлени близо до старите работилници в индустриалния квартал. Но ръцете му, твърди и спокойни, докосваха дървото с нежност, която не се вписваше в света. Велина наблюдаваше отдалеч, преструвайки се, че чисти рафта на библиотеката, но всъщност само слушаше звука. Шк. Шк. Малкото острие, което стържеше дървото с вековно търпение. «Какво правиш?» попита тя, неспособна да скрие любопитството си. Той не отговори. Просто наклони леко парчето и завъртя китката си. Велина се приближи. Тогава видя, постепенно контурът придобиваше форма. Не кръст, не лице, неразпознаваем символ. Риба. Малка, с вдигната опашка, извивката на гърба почти незабележима. Дървена риба. Просто. Прецизно. Тя не разбра. Красиво е. Дейвид само кимна. Завърши да изглажда гърба и постави фигурата на масата до изгасената свещ от предната вечер. «Защо риба?» настоя тя. «Защото винаги е била», отговори той, сякаш говореше за нещо неизбежно. След обедът звънецът звънна. Велина избърса ръцете си в престилката и отиде до вратата. Отвори бавно.
Беше отец Георги, по-уморен от предния ден. Очите зачервени, стойката прегърбена, сякаш носеше товар, който не принадлежеше на този свят. «Извинявай, че дойдох без предупреждение», каза той, сваляйки шапката си, но не можах да намеря покой от последния път. Велина се поколеба за секунда, после направи място, за да влезе. Дейвид продължаваше да седи в креслото, сякаш знаеше, че той ще дойде. «Добър ден, отче!» Свещеникът кимна. «Дейвид!» Тишина. Отецът седна на стола срещу него. Двамата се гледаха няколко секунди, които изглеждаха твърде дълги. Велина, стояща между тях, се чувстваше не на място, сякаш беше свидетел на диалог между два времена, две истини, две бездни. Вчера, след като си тръгнах, започна отецът, гласът му нисък, почти засрамен, седнах сам в църквата. И не можах да се моля. Нищо не идваше. Нито дума, нито сълза, само твоето присъствие. Сякаш беше залепнало за мен. Дейвид не отговори. Просто го гледаше с очи на време. Ти ме тревожиш. Не заради това, което казваш, защото казваш малко, а заради това, което правиш без да искаш. Нищо не се прави без да искаш, каза Дейвид накрая. Само без бързане. Отецът наведе глава. Хората говорят. Объркани са, разделени. Някои вярват, че си изпратен от Бога, други мислят, че си заплаха, има страх и има глад. Не са противоположности. Гладът и страхът вървят заедно, само любовта ги разделя. И това ли мислиш, че предлагаш? Любов? Тогава Дейвид протегна ръка към малката скулптура, взе дървената риба и я предложи на отеца. Разпознаваш ли я? Георги взе обекта, прекара пръсти по гладкия гръб. Това е риба. Както първите християни рисуваха по камъните в пещерите, скрит символ – код. Те не проповядваха от амвони, не крещяха на площадите, просто споделяха хляба, докосваха болните, слушаха отхвърлените, обичаха без да питат. Отецът почувства възел в гърлото, не беше упрек, беше спомен. Ти един от тях ли си? Попита, почти без глас. Дейвид се усмихна. За първи път една пълна усмивка без загадки. Аз съм просто човек, както бяха те, както си ти. Но аз съм свещеник. Георги отвърна, повече на себе си, отколкото на другия. Бях ръкоположен, учил съм, служа на църквата. Аз познавам доктрината, традицията, ритуалите. Всичко това може да води към светлината или да я скрива, зависи от ръката, която държи. Свещеникът замълча. Велина въгъла държеше кърпата до гърдите си, усещайки разредения въздух. Искаш да... Вярвам в теб? Попита Георги накрая. Давид сведе поглед. Не, искам да си спомниш това, което винаги си знаел. Вярата, която лекува, не е тази, която се защитава, а тази, която се отдава. Свещеникът стисна дървената рибка в ръцете си. А ако не съм готов? Любовта не чака готовност, само присъствие. На излизане Георги спря в коридора, все още държейки скулптурата. Погледна към Велина. Той казва малко, но всичко, което казва, остава в нас. Като семе. Тя само кимна, с насълзени очи. Свещеникът слезе по стълбите в мълчание. Вече не знаеше дали вярва или се съмнява, но знаеше, че нещо се беше счупило или отворило в него. На масата в стаята свещта все още беше изгасена. Давид я запали с кибрид. Пламъкът се появи като ново сърце. Съботата се събуди поясна от обичайното. Снегът от предишната седмица почти напълно се беше стопил, оставяйки само тъмни петна лед между напуканите тротуари и твърдите земни лехи. Улиците в центъра на Пловдив бяха оживени с ленивия ритъм на търговците, цветните сергии и пенсионерите, които играеха домино в парк Цар Симеон. Велина се колебаеше пред вратата на апартамента. Палто закопчено до врата, шал завързан набързо. В ръцете си държеше две празни торби, една в друга. Давид се появи в коридора, вече с шала, който тя му беше дала предната вечер, увит неумело. Старите обувки на покойния и съпруг сега обуваха краката му, сякаш винаги са били негови. «Да тръгваме?» попита той, с онзи спокоен тон, който никога не изглеждаше като истински въпрос. Велина кимна. Не беше свикнала да излиза с компания. Годините я бяха научили да носи тежестта сама,
да слуша звуците на града в мълчание, да върви сред хората, сякаш е невидима. Но с Давид до нея, простото ходене се превръщаше в друг жест, по-уверен, по-присъстващ. Двамата тръгнаха пеша към централната гара, която в съботните сутрини се превръщаше в импровизиран пазар. По стълбите и изоставените платформи десетки търговци излагаха зеленчуци, плодове, вещи втора употреба, дрехи от дарения или от съседни страни. Въздухът миришеше на паприка, печен хляб и ръждясало желязо. Давид вървеше бавно, всяка стъпка изглеждаше като съзерцание. Наблюдаваше детайлите с внимание, пукнатините по земята, сухите клони на храстите, които настояваха да растат между неактивните релси, парата, която излизаше от чашите с чай на продавачите. Всичко го интересуваше, сякаш всяко нещо носеше забравена истина. Спряха на Сергия, където една жена теглеше картофи на стар кантар. Велина размени 2 думи с нея и когато жената погледна към Давид, се поколеба за секунда. Сякаш го разпознаваше от място, което не можеше да назове. Той е. От семейството, попита, опитвайки се да се усмихне. Приятел, отговори Велина с увереност, и в този момент Вик прекъсна пазара. Тони, внимавай! Една майка тичаше към ръба на платформата. Едно момче беше се спънало между камъните, почти удряйки главата си в една от металните колове, които ограждаха пространството на Сергиите. Велина се обърна на време, за да види детето седнало на земята, опитвайки се да се изправи с трудност. Разпозна го веднага. Тони беше известен в квартала. Момче с криви крака, родено с рядко състояние, което затрудняваше движенията му. Майка му го водеше на всички възможни прегледи, но прогнозата винаги беше същата. Ще живее с болка, ще ходи с усилие и никога няма да тича като другите. Детето сега се опитваше да се изправи. Ръцете му бяха мръсни от прах, очите му пълни с разочарование и срам. Шумът наоколо спря. Мърморенето на продавачите утихна. Хората се обърнаха. Някои се приближиха, други просто наблюдаваха, сякаш очакваха нещо различно да се случи. Давид пусна чантата от ръцете на Велина. Жената се опита да го спре. Не, остави майката да се справи. Не привличай внимание към себе си, моля те. Но той вече вървеше. Пресече пазара като човек, който пресича храм. Всяка стъпка беше лека, лицето му спокойно. Хората направиха място. Не от уважение, а от объркване. Той коленичи пред момчето. Малкият Тони го погледна с очи, много по-големи от възрастта му. Боли ли? Попита Давид нежно. Момчето кимна със сълзи. Понякога, когато се опитвам да тичам. Давид протегна ръка. Не насилваше, не заповядваше. Просто положи дланта си върху кривото коляно на детето. Времето спря. Беше като звукът да беше изтеглен от света. Никакъв вятър, никакъв глас, никаква машина. Само звукът на сърце, биещо в тялото на момче. Тогава Давид заговори. Можеш да се изправиш, ако искаш. Момчето се отдръпна. Не мога. Мама каза, че не мога. Давид се усмихна. Не с жалост, а с истина. Днес можеш. Майката, сега вече близо, мърмореше между сълзи и страх. Господине, моля, той е само дете. Не се шегувайте с това. Но Тони подпря ръцете си на земята, трепереше, колебаеше се и тогава се изправи. Единия крак, после другият, все още криви, но стабилни. Целият пазар гледаше, без да знае как да диша. Велина сложи ръка на устата си. Момчето направи крачка, още една. Краката му се изправяха бавно, като дърво, което се огъва от топлината. Изведнъж той затича, първо несигурно, сякаш собственото му тяло се съмняваше, после поуверено, после бързо. Тичаше в кръгове около майка си, която падна на колене, плачейки с лице в ръцете си. Викове се разнесоха из пазара. Някои от изумление, други от недоверие. Това е чудо, това е трик, илюзия, видях, той тичаше, видях. Някои заснели го, заснеха ли? Давид се изправи, вдигна чантата, която беше оставил на земята. Лицето му беше спокойно, почти тъжно. Велина се приближи, очите й пълни със сълзи, гласът й задържан. Какво направи? Той я погледна с нежност, почти непоносима.
Просто му напомних, че никога не е бил счупен. Новината се разпространи, като че ли имаше крила. Същия следобед съседи чукаха на вратата на Велина. Някои в мълчание, други с въпроси. Много просто с широко отворени очи. На следващата сутрин малка група се събра пред портата на сградата. Не знаеха какво търсят, но знаеха кого искат да видят. Велина затвори завесите, облегна се на стената. «Знаеш какво направи, нали?» прошепна тя. Давид, седнал на пода в стаята, държеше дървената рибка между пръстите си. Светът не се страхува от това, което не разбира, но се страхува от това, което не може да отрече. И какво става сега? Той я погледна. Сега светът ще се погледне сам. И това винаги боли. Следващите часове след чудото на ЖП гарата бяха като река, която не знае как да се върне към извора си. Слухът се разнесе из улиците на Пловдив. Сякаш имаше собствен живот, преминавайки през пекарни, автобуси, училищни коридори, православни църкви и нощни барове, където мъже с втвърдени лица играеха карти, без да знаят, че нещо ново вече се е родило в квартала. Велина забеляза промяната още преди слънцето да залезе. Когато погледна през прозореца, видя хора, спрели пред сградата. Не много. Само 3, после 4, после 7. Майка, държаща дете на ръце. Младеж с неспокоен поглед. Мъж на средна възраст, носещ тежестта на нещо, което не споделяше с никого. Не чукаха на вратата. Не викаха Давид. Просто чакаха. Светът понякога разпознава това, от което има нужда, без да знае как да го поиска. Велина пое дълбоко дъх. Малката й къща с износените си стени и наследените мебели сега изглеждаше като прак, граница между възможното и това, в което не смееха да повярват. Давид седеше на пода в стаята, с кръстосани крака, държейки дървената рибка. Изглеждаше, че знае. Винаги изглеждаше, че знае. «Те са долу», каза Велина с треперещ глас. «Търсят теб или нещо, което правиш». «Не знам». Давид вдигна поглед. «Не търсят мен. Търсят себе си». «Но защо тук? Защо теб?» Той се усмихна с лекота, която я обезоръжи. «Защото някой отвори врата. Една врата винаги води към друга». Тя почувства как сърцето й се свива, не от страх, а от предчувствие. Първите хора се качиха бавно, без бързане, без суматоха. Сякаш се страхуваха да не изплашат нещо, което може би дори не разбираха. Велина отвори вратата, без да знае защо. Може би защото да отрече би било по-болезнено, отколкото да позволи. Първата, която влезе, беше млада жена на около 20 и няколко години, с дете на ръце. Бебето плачеше тихо, лицето му беше трескаво, майката трепереше толкова, колкото и малкото. «Аз не знам защо дойдох», призна тя. «Просто имам нужда от помощ. Той не спи от 3 нощи. Лекарят каза, че е вирус, че ще мине, но аз...» Гласът й се прекъсна. «Чувствам, че нещо не е наред». Давид протегна ръка, не докосна детето веднага. Първо докосна майката, леко по ръката, докосване, което казваше «не си сама». После положи дланта си върху главата на бебето. Нямаше светлина, нито треперене, нито драматичен жест. Само тишина. Плачът спря. Треската намаля. Майката объркана започна да хлипа. Не от отчаяние, а от облегчение. Като човек, който отново намира изгубено място в себе си. «Благодаря, благодаря», повтаряше тя. Давид я погледна с нежност, която беше невъзможно да се опише. Любовта, която имаш към него, го лекува всеки ден. Просто беше твърде уморена, за да го забележиш. След нея дойде тъжен мъж, около 40 годишен, с наведени рамене, сякаш носеше собствената си история като твърде тежък куфар. Седна на края на дивана, неспособен да погледне директно Давид. «Загубих съпругата си преди 2 години», каза той с дрезгав глас. «От тогава опитвам се да продължа, но усещам, че всеки ден заравям малко повече от себе си. Не спя, не се храня както трябва, нищо няма смисъл, не дойдох да моля за чудо. Просто исках да си почина за минута, само 1 минута». Дейвид не поиска подробности, не попита нищо, седна до него. Отдръпна се малко, сякаш за да даде място на тишината, а не да я наруши.
Болката не е враг, каза спокойно. Тя просто показва къде още обичаш. Мъжът заплака. Заплака, както рядко плаче възрастен. Като някой, който най-накрая намира разрешение да се срине. В крайна сметка стана по-лек, не излекуван, но дишащ. Третият човек, който влезе, не почука. Карлос, младият неспокоен, който винаги живееше в сянката на гнева, бутна вратата с рамо. Очите му червени, дишането ускорено. Велина усети как тялото й се втвърдява. «Извинявай, че влизам така», каза той, «но не знам с кого да говоря. Нямам никого. Всички мислят, че съм проблем, може би съм. Просто исках да спра да усещам това тук вътре». Стисна юмрук към гърдите си. Дейвид се изправи бавно. Приближи се. Не посмя да докосне. Просто застана пред него като огледало, което не съди. Гневът говори високо, каза, защото иска да скрие нещо, което говори тихо. Какво? Страх. Карлос стисна очи и сълзи започнаха да се стичат. От какво? От това, че никой няма да те обича достатъчно, за да остане. Краката на младежа се поддадоха. Той падна на земята, плачейки като изгубено дете. Дейвид коленичи до него, докосна рамото му и остана там без думи, докато плачът не се превърна в дишане. Велина наблюдаваше всичко, без да може да се движи. Имаше нещо, което се случваше там, което не беше зрелищно, но интимно. Не беше видимо чудо, а рани, които се виждаха за първи път. През следващите дни къщата на Велина се превърна в пристан. Хора идваха със своите невидими болки, проблеми, които не се появяваха в медицински изследвания, които нямаха предписано лечение, хора, които бяха смазани от стари вини, от скорошни загуби, от страхове, които никога не бяха назовавали. Дейвид нищо не обещаваше. Никога не казваше, че ще излекува. Никога не говореше за вяра. Никога не цитираше Бог. Просто слушаше. И в това слушане нещо се случваше. Нещо, което Велина не можеше да обясни, но усещаше, че не идва от този свят, макар че беше дълбоко вкоренено в него. Една жена, предадена от съпруга си, излезе от къщата, дишайки, сякаш беше забравила какво е да пълниш дробовете си. Един тийнейджър, който се занимаваше с дребни кражби, призна между риданията, че краде, защото иска да бъде забелязан. Един мъж, който не беше говорил с брат си от 10 години, излезе оттам с телефона в ръка. Набран номер, глас треперещ от смелост. Нищо необикновено и в същото време всичко необикновено. Велина в края на всяка среща намираше Дейвид седнал на пода, винаги на пода, сякаш височината не му подхождаше. Понякога се усмихваше, понякога гледаше в нищото, понякога докосваше дървената рибка, като някой, който си спомня нещо, което никога не е казвал на глас. И беше на третата нощ, когато вече минаваше 10, че Велина се приближи, изтощена, но събудена отвътре, както не се беше чувствала от десетилетия. «Знаеш ли какво правиш с тях?» Той продължи да гледа рибката. «Не правя нищо с тях, просто им позволявам да бъдат. Само това. Когато някой е видян, наистина, част от него, която е била мъртва, започва да диша. Това е, което всички усещат. Дишане. А с мене и попита тя тихо. Той тогава вдигна лицето си. Очите му, спокойни, дълбоки, невъзможни, се спряха на нейните. Ти чакаше някой да влезе. Аз просто бях първият, който почука. Велина преглътна трудно, нямаше отговор, нямаше думи и осъзна, че не й трябват. Къщата беше тиха, пълна, жива. Имаше нещо там, не отвън, не в света, там, вътре, което разцъфтяваше като розов храст извън сезона. Нещо, което не се виждаше, но ставаше невъзможно да се игнорира. От онези неща, които се случват само когато любовта най-накрая намери място да съществува. В дните, които последваха, потокът от хора на вратата на Велина нарасна като река Марица след дъждовете. Мъже, които никога не са искали помощ от никого, почукваха на вратата. Жени с истории, погълнати от десетилетия, тийнейджъри, треперещи между вина и надежда, възрастни хора, които носеха самоти, стари, колкото собствените им бръчки. Но за всяко сърце, което се отваряше, друго се свиваше. За всяка среща, която лекуваше,
Сянка растеше от другата страна на квартала. И за всеки човек, който намираше мир, друг намираше страх. Трансформацията никога не идва без да предизвика пукнатини. Беше в четвъртък сутринта, когато Велина забеляза първата истинска пукнатина. Тя слезе по стълбите, за да вземе хляб от пекарната на ъгъла, когато видя нещо на стената на сградата, точно до портата. Надраскано с червена боя, все още прясна, фалшив пророк. Велина спря пред стената, сякаш някой й беше изкрещял. Студът замрази дъха й. Боята се стичаше на плътни капки като прясна кръв. За миг тя пожела да се върне обратно в апартамента и да се престори, че не е видяла. Но краката й останаха приковани към земята. Някои съседи наблюдаваха дискретно през прозорците. Други пресичаха улицата бързо, преструвайки се, че не виждат нищо. Група тийнейджъри шепнеха близо до портата, смеейки се неловко, нервен смях на тези, които не разбират собственото си безпокойство. Велина усети как стомахът й се обръща. Кой направи това? Искаше да попита. Но никой не гледаше директно към нея. Никой никога не гледа, когато вината е колективна. След обедът коридорът на сградата се изпълни с бързи стъпки. Приглушени гласове ехтяха из апартаментите. Те са прави. Това не е нормално. Чудо, това е измама. Знам само, че живеем в мир от десетилетия, а сега всичко се обърна с главата надолу. Той е опасен. Такива хора винаги са. Велина се сви в собствената си кухня. Давид седеше в хола, поправяйки стар стол. Изглеждаше безразличен към хаоса, който растеше отвън. Надраскали със стената, каза тя с глас, който се пречупваше. Давид вдигна очи. Не попита какво са написали. Не попита защо. Само повдигна вежди леко. Сърцата им се страхуват от това, което не могат да задържат. Но ако са прави, ако всичко това е опасно, не за мен, а за теб. Той сложи дървото в скута си. Страхът не е опасен, Велина. Това, което правим с него е... Тя си пое дъх, притискайки ръка към гърдите си. Аз не искам да те наранят. Не могат да ме наранят, каза той спокойно. Могат само да наранят себе си, опитвайки се. Велина обърна лице, очите й се насълзиха. Вярата, която се възраждаше в нея, все още беше твърде млада, за да понесе такова тегло. Първите словесни огньове започнаха в петък вечерта. Една група се събра на тротуара. Мъже, които излизаха от бара на ъгъла, жени, уморени от тежкия живот, младежи, жадни за нещо, което да оправдае ежедневния им бунт. Той ви манипулира, мащо извика един от тях, вдигайки картон с небрежно надраскани букви. Само Христос спасява. Друг вдигна импровизиран платнен плакат. Внимавайте с фалшивите месии. И още един, по-агресивен. Върни се откъдето си дошъл. Велина наблюдаваше през прозореца, сърцето й подскачаше като хваната птица. Давид седеше на кухненската маса, спокойно чупеше хляб, сякаш улицата не избухваше в гласове и страхове. Те дойдоха с гняв, каза тя. Той кимна. Гневът винаги идва, когато любовта започва да заема място. Велина се обърна бързо. Не излизай навън. Моля те. Моля те. Това беше почти вик. Давид не отговори. Но се изправи, обуваше същите износени обувки. Носеше същото кафяво пълто. Изглеждаше по някакъв начин още по-прост пред бурята, която се формираше отвън. Когато вратата се отвори, тълпата замлъкна за миг. Беше като че ли въздухът беше изтеглен в дълго колективно вдишване. Давид слезе по стъпалата с бавни, плавни стъпки. Студеният вятър раздвижваше косата му. Никой не можеше да обясни, но имаше нещо в мълчанието му, което караше всеки човек там да се чувства гол, изложен, крехък, счупен. «Какво искаш?» извика един мъж. «Защо дойде тук?» Давид не отговори веднага. Огледа се наоколо, сякаш търсеше нещо отвъд лицата. После заговори не високо, но дълбоко. «Дойдох да обичам. Само това». Смехове избухнаха, нервни, презрителни. Една жена вдигна глас. «Който обича, не създава бъркотия, не се занимава с децата, не променя това, което не трябва да се променя». Давид се приближи с една стъпка. «Аз не променям нищо. Просто събуждам това, което вече беше живо». Един младеж с кожено яке плю на земята. «Лъжец, ти мамиш целия квартал. Какво направи с онова момче, а?»
Играчка, трик, магия, тишина. Давид заговори с такава спокойствие, че сякаш разряза нощта. Не дадох нищо на момчето. Просто махнах тежестта, която светът му беше сложил. Един от най-развълнуваните вдигна тухла. Велина задържа вик в гърлото си. Давид не се помръдна, не вдигна ръка, не отклони поглед. Ако това е, което носиш в ръцете си, каза той, гледайки младежа, тогава това е, което сърцето ти носи. И носенето на камък винаги наранява повече този, който го държи, отколкото този, който го получава. Младежът затрепери, стисна тухлата здраво и тогава тя падна. Тухлата падна първа, после коленете, после лицето в ръцете. Аз не знам защо правя това, което правя. Заплака като човек, който се разпада отвътре. Другите се спогледаха, объркани. Някои направиха крачки назад, други свалиха плакатите. Въздухът загуби яростта си, нощта загуби черната си вълна. Велина наблюдаваше от вратата, гърдите й трепереха. Тя не знаеше дали се страхува повече от тълпата или от Давид. Защото това, което се случваше там, не беше контрол, не беше власт. Беше нещо много по-страшно, беше истина. А истината, когато е изложена, обезоръжава дори омразата. Накрая групата се разпръсна. Някои си тръгнаха, мърморейки наполовина обиди. Други останаха в мълчание, усвоявайки нещо, което не можеха да назоват. Някои вървяха като хора, които са се събудили от твърде дълбок сън. Давид се върна вътре. Велина заключи вратата след него. Могат да се върнат, каза тя. Могат, отвърна той. Ами ако станат още по-ядосани, той докосна дървената рибка на масата. Пламъкът на свеща трепна. Тогава ще обичат по-дълбоко, когато страхът най-накрая отмине. Велина седна на масата изтощена, лицето изкрито в ръцете. Говориш така, сякаш болката е необходима. Понякога е, каза той тихо. Преди зазоряване небето става най-тъмно. Тя вдигна лице. А сега в тъмнината ли сме? Давид я погледна и очите му не изглеждаха като на обикновен човек. И все пак бяха дълбоко човешки. Ние сме в момента преди светлината. Велина пое дълбоко дъх, опитвайки се да повярва. Но отвън под надрасканата стена червени капки все още се стичаха. И тя знаеше. Тъмнината все още имаше много да каже. Имаше различна тишина в апартамента на Велина тази сутрин. Неудобната тишина, която се настани, когато Давид дойде, нито напрегнатата тишина на нощите, когато протестите отекваха по улицата. Беше тишина. Задържана. Като че ли нещо беше на път да се случи, но още не беше намерило смелост да се разкрие. Първият знак дойде, когато Велина се събуди без мекото шумолене на стъпките на Давид в кухнята. През последните седмици тя беше свикнала да го намира седнал близо до прозореца, наблюдавайки как градът се събужда, ръцете му обвити около чашата с чай, лицето му осветено от слабата зимна слънчева светлина. Но прозорецът беше празен тази сутрин, чаят все още беше студен, сякаш той го беше приготвил и оставил там. Розовият храст, сега с две пъпки, изглеждаше наклонен към светлината, сякаш го очакваше. Велина усети странно стягане в гърдите. Не от страх, а от очакване. «Давид!» извика тя, вървейки по коридора. Никакъв отговор. Тя го намери в хола, седнал на пода, с гръб към вратата. Държеше стария и телефон в ръцете си, устройство, което едва работеше, с напукана екран и бутони, които изискваха 2 или 3 опита, за да отговорят. Тя застана на прага на вратата. Давид никога не беше показвал интерес към технологията. Никога дори не беше докосвал радиото в кухнята. Присъствието на този предмет в ръцете му изглеждаше не на място, почти символично. «Какво правиш с телефона ми?» Вели попита тя, опитвайки се да се засмее, но гласът й прозвуча твърде тънко. Давид се обърна бавно. «Трябва да оставя нещо. За когато вече няма да съм тук». Велина замръзна. Какво казваш? Ще? Заминеш?» Той не отговори веднага. Натисна бутона за запис. Червената светлина се запали въгъла на екрана. Тогава, с меко въздишане, вдигна лице и започна да говори. Гласът му, записан там на този беден апарат, изглеждаше по-голям от стаята, по-голям от сградата, по-голям от всичко.
Ако гледате това, започна той, значи вече не съм тук. Но не искам да мислите, че съм си тръгнал. Просто се върнах там, където винаги съм бил. Велина усети как краката й омекват. Седна бавно на стола. Давид продължи. Искам да запомните едно нещо. Всеки от вас носи искра от това, което е вечно. Светлина, която не може да бъде угасена. Понякога тя се крие, понякога страхът я покрива, но тя не изчезва. Той погледна телефона, сякаш гледаше в очите на някой много обичан. Не търсете чудеса отвън, те се случват тук. Докосна гърдите си, на мястото, където никой не вижда. Меката утринна светлина освети половината от лицето му. Другата част беше потопена в сянка, сякаш две измерения се бореха за присъствието си. Любовта е единственият истински път. Всичко останало е разсейване. Любовта изисква смелост, изисква отдаване, изисква уязвимост, но в нея всичко започва и свършва. Велина задържа сълзите си. Той говореше като човек, който се сбогува, но и като човек, който се разкрива за първи път. Прощавайте. Не защото другият го заслужава, а защото вие заслужавате да бъдете свободни. Лекувайте. Не защото имате сила, а защото имате състрадание. И вярвайте. Дори когато пътят изглежда тъмен, той направи дълга пауза. Последвалата тишина беше дълбока, натоварена. Изглеждаше, че дори времето чакаше последната му фраза. Аз ще бъда във всеки жест на любов. Там ще ме намерите. Винаги. Записът свърши. Давид върна телефона, поставяйки го на масата с нежност. Велина не успя да говори за няколко мига. Само дишаше, опитвайки се да събере думи, които да не се разпаднат. Защо? Прошепна накрая. Защо казваш това сега? Той я погледна с толкова дълбока обич, че сякаш знаеше всичките й страхове, преди тя да може да ги назове. Защото любовта, която се ражда тук, не зависи от моето присъствие. Тя просто трябва да продължи. Ще се справите без мен. Не искам да се справям без теб. Но ще го направиш. Велина сложи ръка на устата си. Една сълза падна. Давид се приближи. Коленичи пред нея, сякаш споделяше нейната болка. Велина. Гласът му беше почти шепот. Светлината, която ти запали през тези седмици, не изчезва, когато си тръгна. Просто променя формата си. Сега тя живее в теб и в другите. Запалва сърца, умножава се. Той протегна ръка, докосна рамото й с нежност. Ти не губиш нищо. Получаваш всичко. Тя поклати глава, хлипайки. Не разбирам, не съм готова. Давид се усмихна с онази мир, която сякаш идваше от място без име. Никой не е, но въпреки това всичко се случва. На следващия ден улицата изглеждаше по-спокойна. Протестите изчезнаха. Сякаш целият квартал задържаше дъха си. Велина се събуди рано, направи кафе, оправи чаршафа на дивана, както винаги правеше. Когато отиде да повика Давид, намери мястото празно, одеялото сгънато. Възглавницата на мястото си, прозорецът леко отворен и на масата само едно малко листче, написано с най-простия и най-дълбок почерк, който някога беше виждала. Аз бях тук. Велина усети как светът потъва и разцъфтява едновременно. Къщата беше тиха, но не и празна. И докато държеше бележката между пръстите си, осъзна, че нещо в нея, нещо старо, забравено, заровено, най-накрая беше поело дъх. Давид беше заминал, но присъствието му остана. На сутринта след изчезването на Давид, Пловдив сякаш дишаше по различен начин. Нямаше нищо очевидно в пейзажа, което да оправдае това усещане, същите износени фасади, същата миризма на кафе от пекарната на ъгъла, същият плах поток от хора, които вървяха по главната улица. Но за тези, които го бяха срещнали, светът се беше променил. Или може би те се бяха променили, а светът просто ги отразяваше. В къщата на Велина тишината имаше друга температура. Не беше празната тишина от предишните години, онази, която тежеше като мокро одеяло, задушавайки всички спомени. Беше пълна тишина, жива. Сякаш все още имаше нежни стъпки, които се разхождаха из стаята, макар и невидими. Тя прекара цялата сутрин, разхождайки се из апартамента, сякаш посещаваше олтар. Докосваше възглавницата на дивана, където той беше спал.
прокарваше ръка по масата, където той беше изваял дървената рибка. Наливаше прясна вода в розовия храст, който, необяснимо, сега имаше 3 червени пъпки. 3 цветя, които не се подчиняваха на логиката на сезона. Бележката все още беше на масата. Бях тук. Велина я взимаше и връщаше на мястото й, сякаш тази малка литургия беше част от нов начин на съществуване. На обяд някой почука на вратата. Тя отвори бавно, сякаш се страхуваше, че вятърът ще отнесе последния спомен за него. Но там беше Елена, младата майка, която се появи преди седмици с трескавото бебе, сега усмихната с нов блясък в очите. Чух, че вече го няма, каза тихо. Велина кимна. Елена държеше гореща тава в ръцете си. Донесох нещо за обяд, не исках да ядеш сама. Така започна всичко. След обедът дойдоха още хора. Първо Елена. После Тонито, вече не момчето с кривите крака, а дете, което сега тичаше, сякаш вятърът беше негов брат. Той донесе рисунка. Висока фигура, която върви надалеч, заобиколена от малки светлини, които сякаш я следват. Сънувах го, каза срамежливо. Той вървеше и ние вървяхме заедно. Рисунката беше поставена на стената в хола над дивана, където Дейвид беше спал. След момчето дойде Карлос. Вече не гневният младеж от улиците, а някой, който сега се учеше да диша, без да се крие зад яростта. Не знам как да продължа, призна той, седнал в креслото. Не и без него. Велина се усмихна с неочаквана нежност. Мисля, че никой не знае. Но не е защото го няма, че всичко е свършило. Чувстваш го, нали? Ние не се връщаме към това, което бяхме. Карлос пое дълбоко дъх. Съгласи се. Имаше истина в тези думи. Проста истина, но невъзможна за отричане. В следващите дни целият квартал изглеждаше в състояние на изчакване между скръб и възраждане. Графитът «Фалшив пророк» беше покрит с бяло петно. Не от Велина, а от някой анонимен. През нощта. На портата някой остави запалена свещ, после още една. Без Велина да забележи, там израсна малък мемориал. Сухи цветя, сгънати хартии, кратки бележки, детски рисунки, снимка на усмихнатия Тонито. Отец Георги идваше всеки ден. Понякога за разговор, понякога за мълчание. Той беше поставил дървената рибка на своя личен олтар в сакристията, до свещите. Не знам какво да правя с всичко това, призна една вечер, но знам, че не мога да се преструвам, че не се е случило. Вярата е по-жива, отколкото си мислех. По-непредсказуема също. Велина се усмихна. Тя разбираше. Защото вярата там не беше доктрина, беше присъствие. Съседите, които преди се страхуваха от Дейвид, сега питаха за него с някаква носталгия, която не назоваваха. Ще се върне ли? Мислиш ли, че наистина си е отишъл? А онова дете, как е? А онзи младеж? А вдовицата от втория етаж? Изглежда, че улицата стана по-тиха, нали? Велина искаше да отговори, но не знаеше. И в крайна сметка нямаше значение. Нещо беше засадено там. Нещо, което не зависеше от него, за да продължи да расте. Един следобед Елена се върна, придружена от 2 съседки. Донесоха храна, одеяла, чай. Без уговорка, без програма, без причина. Малката стая на Велина се изпълни с гласове, смях, задържани сълзи. Децата играеха въгъла. Мирисът на подправки се разнасяше във въздуха. Столът, който Дейвид беше поправил, сега се използваше като основно място за сядане, сякаш излъчваше топлина. Сред цялата тази суматоха, една съседка коментира: «Знаеш ли кое е най-странното? Той си тръгна. Но не изглежда, че сме загубили нещо. Изглежда, че сме спечелили». Никой не отговори. Но всички усетиха истината да витае в стаята, като светлина, която не идваше от лампи. Тази вечер, когато всички вече си бяха тръгнали, Велина изгаси светлините и остави само свеща да гори на масата. Седна пред нея. Тишината се върна. Но не беше празна. Беше свещена. Тя затвори очи. Пое дълбоко дъх. И за първи път, откакто той си беше тръгнал, осъзна: той не липсваше. Той беше тук. Точно тук. Не в фигурата, не в тялото, не на дивана, не в стъпките, а в хората, в думите, казани с внимание, в преоткритото състрадание, в смелостта да погледнеш навътре.
В любовта, която щеше да расте от тук нататък, проста и тиха, както всичко, което той беше направил. Тогава Велина прошепна на свеща: «Ти беше тук». И по някакъв начин пламъкът сякаш се наклони към нея. През следващите дни започнаха да се появяват малки жестове из града. Млада жена плати кафето на непознат. Студент остави извинително писмо в пощенската кутия на съсед. Търговец върна допълнителни пари на възрастна клиентка, а група тийнейджъри нарисуваха стенопис на стена близо до реката, син фон, фигура, вървяща към светлина. И около него малки светлинки, като пламъци, носени от други. Отгоре с бели букви написаха «Любовта остава». Велина видя младите да рисуват стенописа и се усмихна. Този квартал, който преди едва успяваше да поддържа жест на доброта, сега дишаше нещо друго. Дишаше надежда, дишаше смелост, дишаше любов, онази любов, която не се нуждаеше от обяснение, нито от доктрина, нито от доказателство. Дейвид беше заминал, но неговото ехо беше станало глас, и този глас сега беше на всички. Велина затвори очи и притисна към гърдите си бележката, която пазеше от деня, в който той си беше тръгнал. «Аз бях тук». И за първи път тя отговори на глас: «Ти продължаваш». И наистина продължаваше, не като физическо присъствие, а като семе. И семената, когато намерят разорана почва, цъфтят, винаги цъфтят.